Това е служение, молитва, половин час преди богослужението, за самото богослужение. Това си е служение, ходатайствена молитва. Боже, ти да действаш, Боже, ти да спасяваш хора, Боже, ти да правиш ученици, Боже, ти да изцеляваш и да освобождаваш. Дай словото, изпрати го, нека помазание да има, нека да няма проблеми по трасето, нали, да се молиме по този начин. И освен това, просто канете хора да идват на богослужението. Знам, че не успяваме да се помолим за всеки един. Даже в момента спрях чата, някой може и да се обижда на това, обаче видях, че самата дискусия беше... Не, разбирате, че не е както трябва, нали? Дискусията не беше братска, а имаше дърпане в нея. И по тая причина, за да може словото и молитвите да върват както трябва, предпочетох да спра чата, нали? И да слушаме словото както трябва, защото когато се говори слово, трябва да се слуша, не да в същото време да тече друг разговор някъде по чата. Така. Има хора, за които не сме успели да се помолим. Да не се тревожат за това нещо. Ние направихме една огромна молитва. Повече от половин час беше, мисля, молитвата. Върху Библията по въпроса за изцелението. Молихме се за изцеление за вас, за домовете ви. Водихме ви в молитва. Така. Водихме ви в молитва. Така че Господ чува тия молитви. Дори да не сме споменали конкретната болест, Господ чува молитвите. Така че изпраща словото си, изцелява ви и ви освобождава от ямите, в които лежите. Но за да бъде всичко наистина полезно както трябва, ви съветвам, нека да идваме на службата точно в 8 часа. Сега, ако някой закъснява, няма да се сърдиме, няма да го гониме, но просто е препоръчително за пред Господа и за доброто на всеки един да сме точни, за да можем и да свършим, защото ето сега часа е вече 10 и 10. Значи ние правиме... Не. Колко е? 11.10. Да, 11.10. 10.10 е европейско време. Значи 11.10. Тоест ние в момента правиме служба повече от 3 часа. А сега има най-много, почти най-много хора, нали? Така че Бог да ви благослови всички. В името на Исус Христос, по вашите домове мир, любов и радост да има. И пишете ни и продължаваме. Знаете, в Фейсбук имаме група, която е ходатайство за служението ни, който иска може да отиде да ходатайства, да се моли. Също така има група, която се казва молитва един за друг, където можете да поставите молитвените си нужди, там се молиме едни за други. Молитва един за друг. Има също една група, която специално за обяви сме поставили. Който има нужда от работа или дава работа, там пише или някаква друга обява, търси нещо или дава нещо, за да може между християните да има една връзка. Така че това е във Фейсбук. Посещавайте и уебсайта ни. Там все повече и повече поучения ще слагаме и други такива неща. Така че посещавайте и уебсайта ни и ще се чуем и ще се видим отново следващия път на богослужението по Ustream тука. Бог да ви благослови в името на Исус. Сега една сестра пише тук, сестра пише, че ни е гледала от Twitter и досега не ни е гледала с по-добро качество. От Twitter-а ни е гледала. Така че в Twitter може да се окаже най-доброто качество. Да. А ето тук друга сестра казва, че за първи път гледа на живо предаването ни и тя е от Турция. Бог те благослови, сестра. Това е прекрасно. От Турция. И тук друга сестра казва също, че за първи път също гледа и много й харесва. Даже тя се опита да се свържи с нас, но просто аз не мога по време на предаването да се свързвам, да говоря с хората. Така. Добре.